Отваряш пералнята. Вадиш прането. 1, 2, 3 чифта чорапи. И изведнъж един чорап. Сам. Без партньор. Без обяснение. Проверяваш барабана. Проверяваш пода. Проверяваш джобовете на панталоните. Сякаш чорапът е решил да се скрие там за забавление. Често така и не го намираме. Това се случва на милиони хора всеки месец. И най-странното е, рядко намираме липсващия чорап на местопрестъплението. Той просто не е там. Затова хората започнаха да се шегуват, че пералните имат портал към паралелна вселена. Че съществува чорапоядно измерение, което поглъща по един чорап на всеки няколко пранета. Забавна идея. Но истината е далеч по-интересна, защото зад тази мистерия стои реална физика, реална статистика и една доста неудобна истина за самите нас. И днес ще стигнем до дъното на въпроса. Буквално. Защото дъното на пералнята играе главна роля в тази история. Преди да стигнем до как, нека видим колко. През 2016 година една компания за домакинска техника възлага на психолог и статистик да анализират проблема сериозно. Не като виц, а с истинско проучване сред над 2000 души. Резултатът? Средният човек съобщава, че губи приблизително 1,3 чорапа на месец. Звучи като дреболия, нали? Но ако тази средна стойност се запази през целия живот, умножено по 12 месеца, по десетилетия, се получава изумително число. Около 1200 изчезнали чорапа за един човешки живот. Само в Великобритания това се превръща в над 80 милиона изгубени чорапа всеки месец. И стотици милиони похарчени за нови чифтове. Изследователите дори създават формула, нещо като индекс на чорапогубене, която включва колко пранета правиш седмично, колко различни видове пране разделяш и колко внимателно проверяваш дрехите си. Според резултатите, хората, които съобщават, че мразят да перат, съобщават и че губят повече чорапи. Не е доказана причинно-следствена връзка. По-скоро е забавна корелация. Но поне според тази формула, колкото повече мразиш прането, толкова по-невнимателен ставаш. Но защо изобщо чорапите, а не, например, тениските? Отговорът се крие в 3 различни неща, които се случват едновременно. Физика, дизайн на машината и самите нас. Да започнем с физиката. Представи си центрофугата на пералнята като въртележка в Луна парк, но много по-бърза, до 1200 оборота в минута. При такава скорост всичко вътре в барабана бива притиснато към стените от сила, която усещаме като центробежна. Същата сила, която те притиска в страни в седалката при рязък завой с кола. Тази сила изхвърля водата навън през малките дупчици на барабана. Затова дрехите излизат почти сухи след центрофугиране. Но действа върху всичко вътре, включително и върху тънкия, еластичен плат на чорапа. И тук идва ключовия детайл. Чорапите не са като тениска или чаршаф. Те са малки, леки и извънредно разтегливи. Ако част от чорапа попадне в подходяща пролука по време на въртенето, той може постепенно да бъде издърпан навътре. Нещо, което по-големите дрехи почти никога не изпитват. А такива пролуки съществуват на няколко места в конструкцията на пералнята. Ако имаш пералня, която се пълни отпред, има малка пролука между вътрешния метален барабан и гумения уплътнител около вратата. Точно там, в този гумен пръстен, се образуват малки джобове, в които чорапите могат да останат уловени между 2 пранета. Невидими, докато не ги извадиш ръчно. Ако пък пералнята се пълни отгоре, проблемът е около въртящия се механизъм в дъното на барабана, където също има процепи. И най-хитрото място от всички – филтърът на помпата. Той не е направен специално за чорапи, предназначен е да улавя монети, копчета и мъх, които изтичат заедно с водата. Но понякога,
Ако чорап успее да се измъкне от барабана и влезе в маркуча за източване, се озовава точно там, в този филтър, чакайки някой изобщо да се сети да провери. С други думи, чорапът не изчезва в друго измерение. Той просто се премества на друго място, в същата машина. Проблемът е, че почти никой не проверява там. Но има и още един въпрос, който вероятно ти хрумва в момента. Защо почти винаги изчезва само единия чорап, а не и двата наведнъж? Отговорът е прост. Двата чорапа рядко се движат заедно. По време на прането те се разделят още в първите минути, попадат между различни дрехи и след това всеки следва своя собствена траектория из барабана. Достатъчно е само единия да се заклещи в уплътнителя или да остане залепен за чаршаф, докато другият спокойно продължава пътя си до чекмеджето. Физиката обаче обяснява само едната страна на историята. Другата половина от отговора е доста по-неудобна, защото засяга нас самите. Ето един въпрос, който изследователите задават. Колко хора наистина проверяват джобовете или обръщат обратно дрехите, преди да ги хвърлят в пералнята? Отговорът е учудващо малко. Първата причина е разсеяно сортиране. Чорапите често са навити на топка вътре в други дрехи или пъхнати в калъвка за възглавница, обърната наопаки. Хвърляш всичко в пералнята набързо, без да провериш, и чорапът остава скрит вътре в друга дреха по време на цялото пране. Втората причина е чисто механична, но извън пералнята – пренасянето на прането. Когато вадиш мокро пране до сушилнята или до простора, отделни чорапи лесно падат зад пералнята, под мебелите, покрай коша. Никой не забелязва в момента. Третата причина е нещо, което със сигурност си забелязвал – статично електричество, особено силно след изсушаване в сушилня, когато въздухът е сух. Чорапите буквално залепват за други дрехи, особено за калъвки, и остават скрити в тях чак до следващото пране. И може би най-интересната причина е чисто психологическа. Изследователите я наричат разпределена отговорност. Когато повече от един човек пере в едно домакинство, всеки несъзнателно приема, че някой друг ще намери изгубения чорап или ще провери зад машината. Резултатът? Никой не проверява. И накрая, потвърждаващо пристрастие. Ако веднъж провериш зад пералнята и не намериш нищо, спираш да търсиш там повече. Дори ако точно там пада повечето чорапи. Забележи нещо интересно. Чорапите не изчезват заради една единствена причина. Те изчезват заради комбинация от малко физика, малко невнимание и малко човешка психология. Всичките наведнъж, всеки път. И така, връщаме се на въпроса от началото. Има ли портал в пералнята, който поглъща чорапи? Не. Но истината е може би по-удовлетворяваща от мистерията. Чорапът не изчезва, той минава невидим път. През пролука в уплътнителя, покрай филтъра на помпата, залепен за чаршаф или паднал зад машината. Докато накрая стигне до едно последно, познато на всеки място. Чекмеджето с несдвоени чорапи, което всяко домакинство притежава и никой никога не изхвърля. И между другото, има причина хотелите и професионалните перални услуги почти никога да не губят чорапи. Много от тях използват прости мрежести турбички за дребни дрехи. Един малък навик, който почти напълно премахва проблема. Следващия път, когато извадиш пране и намериш сам чорап, знай, че не си жертва на нищо свръхестествено. Просто си част от една много обикновена, статистически предвидима случайност, която се случва на милиони хора всеки ден. Чорапът просто не е бил изгубен. Бил е невидим. Ако видеото ви е харесало, лайк и абонамент са добре дошли. А ако има нещо, което ви е интересно и искате да разберете повече, пишете в коментарите.
Избирам най-интересните въпроси, на които мога да отговоря добре, и понякога ги превръщам в следващо видео.